Машина се бе, бате! Збегам фолио да боге, седем ми за машин, за клипър. Турбо, турбо дизел. Турбо машина. Поздрав за бръснарите. За всички останали бръснари, да се учат. Да се учат. I'm sure now with the Facebook, the looking, the big man, what haircut do you? It's a training. The looking is the TV, the training. Lots of the barber, it's the practice. Thank you.